Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на входа на Русе. Аз съм Бойко Никифоров от Гражданско движение Бъдеще за Русе. Ще ви покажа с каква табела осъмна градът при неговия вход. Ето, погледнете. Написано Русе от противогази. Ето, вижте ги. Това е градът на чудесата. В него никой не знае какво диша, никой не знае какво се случва. Знае се само, че въздухът е мръсен и за последните 3 години в онкологичния център регистрираните са се увеличили с 24%. Преди месец или два Общински съвет Русе отказа да бъде съставен Обществен съвет по екология и може би това е накарало тези, които са направили табелата, да дойдат тук и може би цяла нощ са редили противогази. Ето, вижте ги отново. Табелата Русе е изписана от противогази. Ние се радваме, че има будни хора, които се грижат за града, а не са всички като неговите управници. И така, споделяйте по страниците на Фейсбук, изпращайте на вашите познати да видят какво става в Русе, пък дано някой се сети, че въздухът е мръсен и че хората в Русе умират. Посетете и страницата на Бъдеще за Русе, споделете я, харесайте я и ще получавате всички наши предавания всеки вторник, дискусии за Русе. Благодаря ви, поздрави от мен, хубав ден, аз съм Бойко Никифоров.